Здравейте, приятели, гледате Спорткаст. Сигурно сте забелязали странния финал на разговора с Божидар Митрев от последното издание на нашите срещи. Случват се по някои технически гафове, за това съветвам ви, изгледайте и втората част на разговора с Божидар Митрев. Нищо не е монтирано, не е прекъсано, четох ви коментарите. Случайен технически гаф, но така ли, че разговорът беше дълъг и пълен с истории, коя е по-интересни. Така че ето и втора част на разговора ми с Божидар Митрев. Така, като се върнах, точно смениха след един ден Елин Топозаков с Николай Митов. И дойде матч с ЦСКА и пази Ники Кръстев. Митов, говори с мен, каза: Бошка, ти сега си дошъл, така викам: Ники, нормално, както прецениш, в смисъл, ти си старши треньора. Няма нужда даже да ми го обясняваш това нещо. И така, преди матча в хотела на лагера, чукам на вратата на Ники Кръстев. Той се беше свил в стаята. Викам: какво се свил? Я по-спокойно. Ти днес ще станеш герой на матча. Викам: той знаеш, че ще пази момчето. Викам: днес ще си герой на матча. Викам: ти няма какво да губиш този матч. Само ще изстреля нагоре. И той така му светнаха очите и наистина стана герой на матча. Той тогава спаси матча 2-1 Левски победи. Спаси 3-4 невероятни положения. Абе, има нещо около тебе, историите с младите вратари. Знаеш как да им влияеш? Още докато играеш явно. Може би, понеже съм минал през доста трудности, които не е имал човек, който да ми подаде ръка и така да ме насочи. И затова съм правил и много грешки. Но съм се учил от тях. Дай някакви от тия грешки. Не в грешка. Грешка може би е именно в този период, когато се върнах втори път в Левски, на фона на един невероятен сезон, който направих. Дори тогава по статистика, въпреки всичките ми глупости на последните мачове като грешки, бях четвърти в света. Първи беше един вратар един вратар. Първи беше Тер Щеген, втори беше Ян Облак, трети беше вратар от полското първенство, четвърти бях аз. Пети мисля, че беше Дехея, там Едерсон, Алисон, такива вратари. Това скандална статистика. Да. Това за сухи мрежи или за тогава 42 мача през целия сезон, в 28 и колко мача не бях допуснал гол. За всичките мачове, за евротурнири, за купа и за първенство. Въпреки че направих доста грешки. И тези грешки ги направих в един период, който вече от прекаленото това наслагване в медии, в пространство, негативно към мен, и аз се подведох. В смисъл, повлияха ти, да. Повярвах на тези неща, така да го наречем, че те са така, и в един момент мен главата не ми беше на място. И правих грешки, които просто стоя и не мога да си обясня как съм я направил тази грешки. Това от сън да ме бутнеш няма да. Но просто когато главата не работи нормално, ето тук вече е психологията, която е изключително важна в професионалния спорт, аз изпуснах нишката. И сам си попречих реално в този момент, за което аз съм си виновен. Как си обясняваш, че този период, че го допусна, и по-скоро защо имаше според тебе такъв тип? Кампания сигурно е много тежка дума, но това кажеш, медии, общност. Тогава ще дам само един пример. Играваме матч с Витоша Бистрица на стадион Васил Левски. Матч свършва 0-0. Жорди Гомес тогава изпусна дуспа, а аз два пъти спасих положение съм и срещу мен. Матч свърши 0-0. И отивам да поздравя феновете след матча, от което така получих доста нагробявания. И след мен беше Жорди Гомес. И той получи овации. Браво, Жорди, нали? И това нещо така малко пак ми довкара такова, но в крайна сметка те хората не са виновни, те искат резултати. Тогава се пишеше постоянно против мен, не знам защо. Имах, даже тогава правих и рекорд по минути без допуснат гол. Мисля, че бяха 10 мача поредни без да допусна гол. И въпреки това се пишеше лошо. Не знам откъде дойде това нещо. Защото сега знаем, да си го кажем честно, в футболни среди и треньори, че и футболисти имат така, обичат да правят кръгове от медии, от приятели, с които приятели по-скоро добронамерени,
Аз съм виждал такива неща, дали когато дойде някаква класация, това е най-лесният пример, когато се почне да се звъни, тук тази медия, кого ще да, ама тази класация, където аз бях четвърти, никъде не излезна. Да. Разбираш ли? Да, това ти казвам, че никога не потърси такава. Аз си помниш как открих разговора, как ти човек, който винаги си каза какво е, обаче не го търсиш целенасочено. Отчиташ ли като грешка това, че не се заигра още повече, знаеш, много хора се заиграват с феновете. Сега ти си, ако има, защото за мен синята общност винаги те обичала. Да. Това, че е имало подхвърлен след някой матч от дадени хора, това са хора, аз ги обичам, смисъл. Кълнат в тебе. Аз само любов съм, като изключиме този момент, който е била една капка в морето от любов, която съм получил от тези фенове. Нали? Винаги ще ги уважавам и така. За мен феновете на Левски те са Левски. Когато е пълен стадиона. Това прави Левски велик клуб. Това си мисля, че в този период реално ти го гледаш като някаква грешка, че си допуснал някакъв негативизъм отвънка да влезе вътре в теб. Точно, това ми беше най-голямата грешка, че аз го допуснах да влезна в мен. А ти тогава беше здрав, нали? Здрав бях. Здрав. Защото ти реално... Въпреки, че не съм играл всичките мачове здрав, но това не е работа на хората да го знаят. Щом съм на терена... Да, излезеш ли веднъж, вече нямаш... Имах така разкъсана връзка на глезена, с която изиграх 10 мача. На инжекции, на безболяващи инжекции. Имаше една пауза от 2 седмици за национален отбор и тогава се взехме с лекарския екип да се възстановя. Но няма как да излизаш заради нещо такова от мачовете. Защото правим така хронологично, минаваме в общини през цялата ти кариера. Една важна тема за мен, интересна, е националния отбор. Ти там имаш колко 10 мача имаш според мен за националния отбор? 10 мача имам, да. В този период, какво беше за теб, кога получи първата си повиквателна помощ? Още като бях в Локомотив София. Тогава беше старши треньор на националния отбор Любослав Пенев. И още в началото на квалификациите с Азербайджан, Норвегия, получих повиквателна от него. Бях много щастлив. Но като цяло Локомотив София винаги е създавал национални състезатели. И така получих шанс от Локомотив да отида в националния отбор. След което смениха Любослав Пенев, но Ивайло Петев, следващият треньор след него, отново заложи на мен и ме извика в националния отбор. И при една контузия на Владо Стоянов бяхме Владо Стоянов, Николай Михайлов и аз на лагера. Петев реши, че аз ще играя мачовете с Норвегия и с Италия. И така, това ми беше официалният дебют в национален отбор, при положение, че съм имал и контроли преди това. Това с Италия, кой мач беше? То, който... С Италия в Палермо 1-0 загубихме от Успа. Да, окей, точно това мач. Даниеле Дероси вкара в началото на матча. Хубави моменти с национален отбор. В тази троица, която бяхте известно време с Владо и с Ники, защото и Владо в този период имаш, сега Владо трябва да кажем, на него много кофти тази контузия, точно с един лагер с национален отбор години по-късно. Той вече беше 2016-17 може би. След това нямаше връщане качели за него обратно. Какви бяха отношенията? Аз и това не те питах, защото говорим винаги за полуста ментор, млад вратар или така нататък, обаче примерно вие с Ники цял живот конкуренция, дали в Левски, дали в национален отбор, сега пак завършите с Владо в национална сигурност, той е бил в Тираспол, ти отиваш там. Дори Владо и в юношеските години, той беше юноша на ЦСКА, ние сме играли. Да, те бяха 8-7, той Жоро Божилов, Старокин, дето избягаха в Нефтохимик, да. Но страхотни отношения. Аз и до ден днешен... Приятел с човек, който всъщност ти взима мястото или ти му взимаш на него. Как се пази? Реално ние сме конкуренция на терена. Всеки иска от нас да играе в тия матчове. Но те са страхотни като хора. Няма как този човек ти да нямаш добри отношения с него. Владо е много усмихнат, позитивен човек, винаги добронамерен, изключителен вратар. Много съжалявам за тази контузия, която получи. И то по-скоро за след оперативните усложнения. Така да реално това му сложи край на кариерата. No. Това беше пика на кариерата му. Той наистина беше един изключителен вратар. Той даже ми е споделял, баща ми е казвал, ако имаше трудолюбието, като е това момче Бошката, ти ще си в много голям отбор. Ма вика, ти си мързеливец. Той го имаше в него, той имаше таланта да е вратар. Николай, невероятни качества. Сам сигурно си спомняш периода му в Твенте.
Стана 2 пъти най-добър вратар в Холандия. Когато играеше дори и за националния отбор в този период, той беше наистина феноменален. Николай е изключителен вратар. Така последните години му се развиха нещата в професионалния живот с доста трудности, перипети, може би той ги изживя по... Подозирам, че и той отчита някакви свои грешки. Разбира се, няма как. Всеки допуска грешки. Няма как. Но... Ти го кажеш като най-нормалното нещо, да сте приятели, нещо, че сте конкуренция, ама сега не да ви правя четки, аз ти казвам, примерно аз съм в медийните среди цял живот, така професионалното ми развитие. Айде, сега в момента имам щастието и в екипа на Дирбеге, и във всички проекти, които работя в една така семейна приятелска обстановка и знам за какво говориш. Но в телевизията, примерно и в медийния сектор, тази конкуренция никога не е чак толкова чиста и приятелска. Ако свалиш една водеща от едно предаване и я смениш друга, ами Деяне, знаеш каква интрига и омраза ще аз мога да ти кажа от моята гледна точка. Защото аз мисля, че съм чист човек и не тая злоба към някой си заради какво си. Даже мога да твърдя, че от нас тримата те са много по-добри вратари от това, което съм бил аз. Аз съм постигнал всичко с много труд. Докато при тях е талант, разбираш ли? Така че дори Николай така ни се случи в живота, че аз му бях треньор. Накрая му беше треньор, да. В последната година, преди да се откаже, за което така още от ден едно имах личен разговор с него на 4 очи. Стиснахме си ръцете и искам да му благодаря за професионалното отношение и за това, че стиснатата ръка между нас до последно си остана така, както се разбрахме. Какво си казахте в този разговор, ако мога да открехнеш малко повече? Какво? Чисто професионални работи. Но той каза, така действаме. Той каза, действаме, стиснахме си ръката и там приключи. Повече не сме имали такъв разговор. Нали, което е... Аз дори му благодарих сега преди да свърши за това отношение и за професионалната му работа. Каква беше ролята на Николай Михайлов в тия 2 години в Левски? За по-периферните фенове на футбола и хора, които не могат да видят съблеканата, процесите в клуба и така нататък, останаха много смесени сигнали. Сега темата за спортната му форма в един малко по-стар период, за това, че се беше поотпуснал с килограмите, да стана повод за някакви майтапи в интернет. Други казаха, той така ли, че по-скоро е лидер, влиянието му вътре в отбора, човек с опит, играл напред-назад, да работи, нали, да има лидери в тази съблекана, защото в един момент с младите момчета от школата и с намъри, примерно в селекцията, тази първата с чужденци, трябва да имаш такива фигури. Някъде четох по сайтовете, вече е трудно да се ориентираш, че се занимава примерно с процеси, които не са просто на работа на един действащ футболист. Това беше ролята изобщо в тия 2 години? Кои бяха така лидерите в Левски, в съблеканата и конкретно на Николай? Николай така... Доста и той не дава много интервюта. Респект влияваше в самата съблекаване. Неговата дума се чуваше. Левски винаги е имал нужда от такива хора. Винаги е имал нужда от такива хора в съблекаването. Така че той играеше много важна роля вътре, сред футболистите. Той винаги беше готов да влезне в игра и да помогне, като се налага. Той разбра, нали, в един даден момент, че трябва да се даде път на Пламен, че Пламен е бъдеще, но той винаги му беше един съпорт. Винаги му помагаше, винаги му даваше увереност. Нали, дори в тренировките заедно сме коментирали някакви работи, Ники също му го е казвал. Така че ролята му беше много значима в съблекаването. Сега това за спортната форма, но хората не си задават въпроса защо се е получил така. Имаш си причина, която сега не е моя работа. Да, той ако решиш ти се е случило. Аз това ще ти кажа, че той... Но въпреки това, той успя да свали страшно много килограми. Успя да се съхрани здрав, защото сам знаеш като спортист колко е трудно да се предпазиш от контузия, когато си натежал. И когато си грешната страна 30-те. Точно така. Така че чисто от професионалната му страна той се стараеше много. Нали? И аз смятам, че той дори да пазеше всичките мачове през този сезон, той ще се пази страхотно. Да се справи страхотно. Именно заради това, защото той тренираше съвестно, изпълняваше всичко и така
Държеше се винаги да е готов. В този период изцяло в клуба се случиха много неща. Първо Левски трябваше да се бори за оцеляване в един момент с тия милиони задължения, нещо, което нали, не е твоя работа да го мислиш, но ти дава рамките на работа в един клуб. Втората, аз така наричам втората приказка на Мъри, беше това обединение, което се получи около Левски в сезона, в който Левски спечели Купата на България. В финал с ЦСКА, абсолютно филмов сценарий, както си е по реда. Да. В този период и след това, разбира се, имаше обаче на втори план много неща, които се случиха в клуба. Те някакси не стигнаха до широката общност, защото се получи едно разединение. Не знам дали ще се съгласиш, защото ти си по-вътре, но страна изглежда, че имаше едно разединение и то все още го има най-вече от привърженици, от модела, така ли трябва да се случва спонсори. Знаеш за какво говоря. Кои бяха така основните фактори, основните хора в клуба, които все пак имаха обединителна роля? Защото за да стигнеш до финала за Купата да го спечелиш, за да може все пак да не се изпусне това отвън да влезе вътре в съблекалнята. Аз подозирам, че ще ми кажеш един Станимир Стоилов, особено в началото. Така всички Кои хора, са другите които хора? Работят в клуба, се опитват това нещо да не е. Примерно Сираков близо ли беше до първия отбор? Или повече се занимаваше като пазител на акциите по-страни от Сираков отбора? винаги е близо до първия отбор. Защото за старите му периоди знам, че винаги е бил близо до първия отбор. Сега не знам. Всеки ден той е на стадиона. От сутрин до вечер, мога да кажа. Винаги, когато първият отбор тренира, той идваше да пита как са футболистите. Нали, интересуваш се от това нещо. И всеки ден е на стадиона. Така че той винаги е бил близко до отбор. За Мъри се говори много. В крайна сметка успехите, визитката му говорят достатъчно за него като треньор. И при него имаш кръговрат, нали? Това не е нишката на разговора. С Мъри те качва в първия отбор на 16, след това те взима след това като треньор. Като треньор. Що за птица е Станимир Стоилов? Хората имат различни впечатления, които са по-встрани от него. Това е човек, който, доколкото го разбирам, работи с много ясен план. Да. Нещата стават my way or the highway при него. Изглежда ми като човек, който много не се вълнува от това какво мислят страничните фактори. Прав ли съм за това нещо? Да. Не мога да му повлияе Не. фенове, медии и такива неща. Той знае по какъв начин трябва да свърши работата. Той избира хората, които трябва да вършат работата и не го интересува кой е човека, който върши работа. Ако не си я върши, и той си тръгва и застава друг, който ще я върши. Така мога да го нарека Станимир Стоилов, моят футболен баща. Реално той ми даде път в професионалната кариера и сега ми дава път и в треньорската. Така че съм изключително благодарен и цял живот ще му бъда благодарен за това нещо. Но той е един страхотен професионалист. Само това мога да кажа. Какво видя, ако мога да погледнеш назад? Защото със сигурност човек се променя. Аз най-тъпото клише, което никога не съм харесвал е, че хората не се променят и така нататък. Човек се променя в добрия смисъл, развива се. Човек няма как да не се променя. Факт няма как, че не се променя. Абсолютно. Даже ние не сме същите, като каквито сме били вчера. Да, но от 2006 Мъри. Физиологично със сигурност, но като менталитет, като треньорски виждания, като разбирания, не е да не сте имали някаква комуникация през тези години, но Станимир Стоилов от преди 2 години и Станимир Стоилов от 2006 имаше ли някаква разлика в подхода му, в комуникацията? Имаше, разбира се. Имаше. Елаборирай. Не, смисъл има. Нормално е да има. Значи той в този период тепърва ставаше треньор, нали, постигна невероятни успехи. После дълги години опит с много различни футболисти, треньори и така. Имаше разлика в поведението, но и ти казвам, всичко беше точно и ясно. Всеки си вършеше точно ясно нещата, които трябваше. Защото това си мисля, където си говорим за шансовете за младите футболисти, то също и с треньорите. Ти беше в отбора с Беверен, нали? Не. Не беше, това беше по-рано. След това. След това. Защото и Станимир Стоилов и неговата треньорска кариера, ако не му беше даден някакъв карт-бланш, мога да се вгледаш в някакви неуспехи, да се вгледаш в някакви решения, които не са точни. Ма коя кариера няма неуспехи? В някакъв резултат, да кажем, защото В началото. Гледах интервю на един баскетболист, което е много силно интервю. Тя го каза за провалената година и той казва, значи от тия 50 години 49, които нямат титла, са неуспешни ли? Нали?
Да, това е едно култно интервю на Янис Антетокумпо, сещам. Да. Уникално интервю, наистина, но винаги има неуспешни резултати. Това не значи, че ако следваш пътя и знаеш какво правиш, няма да постигнеш в един даден момент успехите. Като че този период тогава си е бил тогава, сега е друг, идва трети, така че не може да сравняваш нещата. Важното е, че клуба през всичките тези години, дори последните години през перипетите, които мина. Нали, дали ще го има, дали ще го няма. Феновете се обединиха, спасиха клуба до голяма степен. Така тръгна нагоре по възходяща линия. И това е похвалното. Така че дали сме загубили някой матч или сме спечели, не е толкова важно на фона на това, което хората правят за този клуб. Криво ли ти беше? Имаше ли някакво така усещане, че сега сетих от преди малко как си говоря, нали, Ники приключва кариерата. Твоето решение, това е много, казва, че спортиста умира два пъти. Когато беше периода, в който трябваше да взимаш решение да спреш да играеш, ти след втория ти период в Левски, пак Локо София? Не, чакай в Румъния. Имаше, Румъния. Върнах се в после имаше нещо за кратко. Септември, ама беше много кратко. Там и в София, да. Как се стига до това решение изобщо да кажеш край? По каква причина го взе? Ами, аз тогава не съм мислил да се отказвам. Просто на една тренировка се контузих и така вече бях на 34 години. Контузията ми беше тежка, от която варианта беше да се оперирам. След каква беше контузията, забравял съм? Луксация на рамото, с разкъсване там на сухожилията, след което трябваше да се оперирам. Аз бях ли взел решение да се оперирам, не знаех дали ще мога да се възстановя толкова бързо, да пропусна една година на тая възраст. Е доста време, а и докторите не казваха, че нали, ще стане по-добре това рамо, ако го оперирам. Аз се взех решение да не се оперирам. Просто да спра с футбол, да не се оперирам и с времето да се възстановя. За което съм благодарен на доктор Хубенов, който ми помогна страшно много тогава. Нали, предприе малко така един вид лечение, което не ми даде гаранция, че ще се получи, но се получи. В главата какви бяха процесите? Защото това да спреш нещо, което цял живот е било мечта, аз не знам. Сега да не бъркам в рамата. Не. Обаче, ето аз нямам професионална кариера в спорта, сега спомням, че като си дадох сметка, че от мен няма да стане професионален баскетболист, аз късно си дадох сметка, че няма да стане. Това така, ама аз не беше толкова за мен специално, поради простата причина, че приех факта, че съм се контузил и вече няма смисъл да се мъча да се връщам при положение, че... Да правиш една година възстановяване, мъка и на 35 да... А и другото, което има млади вратари, ето тогава дойде и Сашко Любенов в Локо София. Един страхотен вратар, който дори в Левски бяхме заедно. И си давам съм за какво? Да се върна аз, защото примерно съм играл в Локото и такова и да му спре и неговото развитие, да кажем. Така че не го приех толкова тежко. Нали? Така, беше ми чуждо, беше ми трудно да не съм ангажиран с това да ходя всеки на тренировки, дори на лагери, да ги има тия мачове. То другата голяма липса е това да си част от семейството, от колектива. Да. Изведнъж ставаш с много свободно време, което не знаеш какво да правиш. Разбираш ли? И цялата ти среда. Да. А още тогава ли знаеш, че ще продължаваш с не. футбола под някаква форма? Не знаех. Какво почна да правиш? Така с едни приятели ме вкараха в един бизнес, който те развиват. Започнах и аз да се уча. Справях се добре. Но нали ти казах, когато получих обаждането тогава от Стоилов и им казах, момчета. Тя футболната краса няма да те пусне. Да. Наистина живота, който ми е минал толкова години в футбола, няма как така с лека ръка да го остава. И любовта, която изпитвам и удоволствието да го правя това нещо. И дори в момента като треньор, когато видя вратаря, че играе добре, изпитвам по-голямо удоволствие, отколкото аз като играех. В смисъл, някакси не мога да го опиша това чувство. Същото е като виждаш детето ти, като се радва, ти се радваш два пъти повече. Нали? Горе-долу така мога да ги съпоставя нещата. Сега продължаваш твоята
академична кариера в Национална спортна академия, нали така? Да. На кой лиценз си? Сега, след 2 седмици имам изпит за треньорски лиценз А. След още 1 година се очаква да завърши и академията. Така, не съм оставил образованието на заден план. Напротив, в днешно време футбола е толкова динамичен процес. То трябва постоянно да се... Постоянно трябва апдейт. Постоянно съм в вебинари, онлайн семинари за треньори на вратари. Постоянно се интересувам, гледам, защото с темпа, който се развива този спорт, няма как да изоставаш. Имаш ли същата ясна крайна цел, както когато детската мечта ще стана футболист? Сега имаш ли същата ясна ли ти е целта, защото нали, ти мога да имаш да го правиш, за да си близо до футбола, до любовта, до страстта, мога да го правиш и с ясна цел. Имам, да. Каква е? Ама как? Какво визуализираш сега с твоята нерационална амбиция? Да виждам вратари на Левски да отидат да играят в големите отбори в Европа. И им го пожелавам и знам, че имат качества и малко и късмет да имат в спорта. Пожелаваме ми го всички от сърце. Вратари навън не успяваме да продаваме много. Да, точно това е, защото... Някой трябва да обърне тая... да стане като визитна картичка от България. Обръща доста треньори на вратари в България, се вземат доста сериозно с подготовката на вратарите. Много професионално. Дори аз с много от тях имам постоянна връзка и коментираме някакви неща. Дори от тях съм получавал много пъти съвети и помощ, за което съм им благодарен. И това е хубавото, че се гледа в една посока. Да се развиват вратари, да се направят български вратари, независимо дали са на Левски юноши или на ЦСКА или на който е да е. Да, имаше период, в който все пак имахме вратари в чужбина, нали? Иванков пази навънка и Фози, и сега да не ги изреждаме всички. Да. И след това дойде една пауза, в която трудно ти беше... Пацо игра... Николай Михайлов, който играл по-нависоко ниво, друг, освен него, не е имал. Да, на по-високо което, ниво. да кажем, е било преди 10 години. Което е на доста голям период от време. Но България винаги имала талант и смятам, че в близко бъдеще ще се види резултат от тая работа, която се върши в момента, защото преди малко пак казах, това не е процес от днеска за утре. Това е един процес, който изисква период от време, години. Дори и с младите футболисти е така. Ако искаме национален отбор силен, ние сега трябва да инвестираме в най-малките деца, които тренират в школите. За да може те след 7, 8, 10 години наистина са силни футболисти. Ти дори, не знам дали си запознат, немския национален отбор, след като нямаха резултати на няколко световни европейски, те създаваха план за 10 години. Прословутия план на Замер. От едно време, ако говориш, или по-модерен сега. След който след 5 години те стават световни шампиони. Нали? Те дават план за 10 години, не за 1 година или за 1 месец. Също направиха едно време французите, също направиха даже и англичаните. И в Англия след няколко провала преди 15-20 години почнаха една далеч по-скоро една промяна на работата в академиите на клубовете, която сега в момента последното десетилетие, ако се замислиш, на U19, на всички младежки и юношески възрасти стигаха финали. Нещо, което ти вади цяло поколение от играчи. Да. Това нещо, кога ще се случи тук? Извиняй, че си го говорим. Ще се случи. Рано или късно ще се случи, защото наистина все повече и повече хора започват да гледат натам. И да правят нещата да могат да са по-професионално. Сега ние, както каза преди малко за Ливърпул, ние не можем да сравняваме с Ливърпул. С тяхните условия, с тяхните финансови възможности да направим бази. Ето това е, ако има бази, това обаче ще стане. Да, ако ги има, да, но много трудно. Тук вариант е държавата да направи базите. Да. Защото частен инвеститор, който дори една Румъния, която бях там година и половина, държавата направи много стадиони. В Румъния няма лош стадион в момента. Ама те не са на клубовете. Общински ли са? Общински. Както са и повечето стадиони в България. Значи общината прави стадиона и си продължават по същия начин, но те продължават на чисто нов стадион, модерен стадион. Не случайно имаше мачове от Европейското първенство и в Румъния. Няма отбор, който да има лош стадион. Ние сега в момента тук, като се замислиш, освен Разград, които имат много хубава база, и Христо Ботев, въпреки че там пак има някакви дребни неща, които трябва да се довършат, ние друг читав стадион тук нямаме.
За съжаление. Но Читав да не кажа. По-малка базичка някъде нещо, да, но за ниво елитно или за Европа, национални стадион е реликва. Това не е... Той не знам как взимаше лицензия. Да, ама си е нашия, си го обичам. В крайна сметка, толкова незабравими мачове има на този стадион, но въпросът е, че футбол се променя не само играта, но и инфраструктури и всичко в световен мащаб. Дай ми най-незабравимите си мачове. В края на разговора някои такива лексиконски въпроси съм ти подготвил. Айде, добре, да кажем, така най-незабравим може би мач с Челси на Станфорд Бридж. Защото тогава беше след матч с Вердер, пак бях на 19 години, излезнах да играя срещу Челси на Мауриньо, титуляр на Станфорд Бридж и направих много силен матч тогава. Даже си спомням, че станах и играч на матча, въпреки че загубихме 2-0. Дори след матча Балак се прибираше към тунела и ме видя, че съм на наказателното поле, обърна се и се върна до мен да ме поздрави. И тогава не си спал според мен след матча. Да. Другия може би така с Италия, защото дори малко по-сантиментална така гледна точка играх срещу Буфон, който винаги ми е бил един от любимите вратари. И съм му се възхищавал и съм го гледал по телевизията и в един даден момент, за мен ми беше тогава 5-ти мач за национален отбор, на него беше точно 150-ти мач. И незабравим момент. Когато срещаш Буфон, когато Балак те поздравя, сменяш ли си? От тия футболистите сменяте екипите? Имаш ли така колекция от екипи? Колекция не. Имах много такива фанелки, но винаги съм давал на хора, които знам, че ще ги съхраняват като реликва. Да. От мача с Челси имах фанелката на Иларио. Тогава им беше вратар и я подарих на един истински фен на Челси. Той съответно се отнася с нея с много голямо уважение и така. Единствените фанелки, които така си пазя, са на Буфон и на Каспар Шмайхел. Но всичко друго съм подарил на хора, които съм сметнал, че заслужават. Но като цяло не съм си сменял много фанелките. В днешно време, от колкото мога да следиш и световен и европейски футбол извън ангажименти в Левски, естествено, имаш ли така любими вратари, защото ти го гледаш вече съвсем, винаги си го гледал съвсем професионално ниво, не е като мене, нали, фенската, гледам и при нас най-много харесвам Алисон, Ливърпул, така. Човек винаги има пристрастия. Ясно, че говорим за елитно ниво. Кой профил на вратар за тебе отъждествява перфектния вратар в момента от тези, които играят в момента? Тибо Куртуа. Куртуа е наистина топ ниво. Няма почти елемент, в който той да е слаб. И за ръста, който притежава, бързината, която има, е нещо впечатляващо. Играта с крака? Играта с крака и те са ясни, двамата на Манчестър Сити. Ортега и Едерсън. Ортега също е уникален с крака. Да, само че той има лошата участ да е резерва на Едерсон. Много отбори го правят така. Те знаят кой е титулярният вратар. Още повече ти, дори Байер Мюнхен, като кажеш Мануел Нойер. Барселона, Тер Щеген, резервният вратар, може би не го знаем. Но те правят така, взимат един вратар, който да е титуляр, един, който знае, че може да го замени, когато се наложи, и един опитен вратар, да кажем към 38-40 годишен, който винаги ще е там в момент, който при нужда да влезне. Да. И покрай тях има и млади момчета, разбира се. А смяташ ли, ще викам последен въпрос, смяташ ли, че има префиксация върху този компонент за играта с крака? Световния футбол, генерално като тенденция, и че се случва на моменти в това да се... Защото нали, тенденциите то е кръговрат, променя се. Има една мода. В един момент си играеш по този начин, после си играе по този начин, после беше тики-таката. Сега в един момент тенденциите се променят. Контрапреста на Клоп. И чисто тактически погледнато и това като се фокусираш върху вратарската роля. Унана ще ти дам за пример и Ман Юнайтед този сезон. Унана имаше мачове, примерно в Шампионската лига, той беше един от кошмарите на Юнайтед, защото допусна просто фрапантни грешки. От друга страна обаче имаше мачове, в които изглеждаше много стабилен. Ето, ти взимаш вратар, който да играе с крака, обаче пред него е примерно Магуайр и още някой, който не са такъв тип централни защитници. Тоест, смяташ, че това може от ефект да се превърне в дефект като тенденция, защото всеки иска да играе по този начин, ама не всеки отбор е конструиран така. Да. Тук много зависи от хората, които са пред този вратар.
Нали, от това, което се тренира. Защото дори един Пламен никой не смяташе, че може да го играе този стил. Но той се справи и го играе. Той допреди 2 години от аут не можеше да оцели терена, както се вика. Но да, ти когато търсиш такъв вратар, като знаеш отбора, с който разполагаш, винаги може да ти пасне. Докато, как сам каза, Магуайер и така, на Онана му беше доста трудно, защото сам спомняш в Интер, когато играха финал срещу Манчестър Сити, дори Гвардиола в интервю каза, аз бях длъжен да променя схемата заради Онана. Дори той се притесняваше именно от стила, който прилагаха тогава Интер. И те не случайно Интер след напускането на Онана взеха Зомер, който също може да го прави това нещо. Но тенденцията е такава, че вратарския пост става още по-комплексен. Той винаги е бил комплексен, но сега става още повече. И тенденцията да се измести даже още малко по-напред. Дори Гвардиола го намеква в някои мачове. Дори Едерсон застава на позицията на един от централните защитници, когато разиграват топката. На 40-50 метър съм го виждал да влиза. Но до кога ще продължи това нещо, никой не знае. Както каза, в един даден момент може да се реши, че така няма да е повече. Пак да се върне леко назад, но това още не знае. То зависи от противодействието на другата футболна философия. А колко е различно, примерно, аз това си мислех, когато си на вратата, играеш в, да кажем, система с 4 централни защитници в модерния футбол и когато играеш с 4 защитници и с 3. Защото все по-често забелязвам различния модел на изнасяне на топката, когато са 3 и когато са стандартно, да кажем, 4. Двамата централните ти застават на тъчовете, бековете напред. Когато са 3, колко е различно за теб усещането като вратар? През кариерата си често ли си играл с 3 централни пред себе? С 3 много рядко ми се е налагало. Някакси в България това не е модерно. Да. Може би да съм играл 2-3 мача с 3. Но като цяло при изграждането на атаката за вратаря не е от толкова значение колко човек са, защото все пак ти правиш едни модели за изнасяне на топката в предни позиции спрямо опонента си. Дали те са с един нападател, дали са с 2, дали са с 3. Дали активно ще пресират или дали ще блокират. Дали активно как. Нали, вече днешно време, както много треньори обичат да казват, ние няма с какво да се изненадаме. Ние наистина няма с какво да се изненадаш чак толкова. Защото ти с всичките програми и видеа, които има, ти голяма степен много информация можеш да получиш за един отбор. Тук е въпросът какви решения ще вземеш, как да му противодействаш. Или ако забележиш къде са му слабите страни, как ще акцентираш върху тях. Така че разликата за вратаря не е от голямо значение. Той вече в съвременния футбол е човека повече, когато си с топката. Защото само когато вратар е активен, ти имаш един човек повече при владение на топката. Защото техният вратар няма как да отиде да играе персонално с централен напад. Той трябва да стои на вратата, нали? Да не го снимат отдалече. Те снимки пак се получават отдалече. Няма как, нали? Това ти казах, че вратаря днешно време играе на ръба на риска. В предни позиции той винаги е подсигуряващ зад гърба на щитата, но той за да е подсигуряващ трябва да стои напред. Вече има футболисти, които могат 70 метра да изритат топката без проблем. Той също трябва да пази гърба на защита, но в същото време трябва да е готов да се върне на вратата, нали? Което е много сложното. И нормално е да допускат грешки. Нормално те снимат и от център някакъв път. Но, примерно, ако са дали 20 топки зад гърба на защитата, ти си излезнал и си избил 19 и си предотвратил 19 гола и ти вкарат един гол, ние се вторачваме въпреки това в този един гол. Обаче тия 19 ситуации, които той предотвратил гол, ние някакси ги оставяме настрани. Защото те в статистиката не излизат като спасяване. Да, те излизат като пресечена топка или като излизане, но ти не знаеш какво е това излизане. Това е за вашата вътрешна такова, за фенове, за медиите, те гледат тази упростената статистика. Така. Наистина, накрая най-добрият вратар в България в момента действащ. В България. Действащ. Сега. Аз ще си кажа Пламен Андреев. 2 години го показа. Поред. На 19 години, 2 години поред е вратар номер 1 в Бетлига. Мисля, че имаш и ти малко пръст там. Виж сега, нормално е 2 години. Айде, не са 2 години. В смисъл, аз започнах с него в февруари месец миналата година да работя. Значи това са почти година и половина работиме заедно. Смятам, че той има доста голямо израстване в играта си. Той вече започна да спасява положение. Вече започна да е главна фигура в този отбор, да е лидер,
с играта си. Аз ти казах и преди по-рано в интервюто, че той се превърна в един даден момент фундаментална фигура в нашия отбор. Ако като го нямаше Пламен, тотално се променяше начина на модела на игра. Да. Което това момче наистина показа много голям ръст. И се гордея с него. Сигурен съм, приятели, че този разговор е бил интересен, особено ако сте футболни фанатици и не ви се да слушат разговори класическите от типа какво мислиш за сезона, има ли шанс Левски да бие, какво ви каза треньора след мача, не плакахме в съблекаването. Божидаре, благодаря ти от сърце, че ми гостува, че си говорихме по пътен вятър на теб. И въпреки червените ми пристрастия, беше в рамките на шегата, разбира се ги споменам, беше ми много интересно да влеза в психологията на вратаря, на вратарската професия. Надявам се, че това ще бъде любопитно различно съдържание за нашата аудитория. Време за почивка малко и за нови предизвикателства. Успех! Благодаря аз за поканата. Беше много приятно. Вие се абонирайте, приятели, за Спорткаст, за още подобно съдържание и до нови срещи!